Днес в пекарната в двора ви предлагам да направите тези кукита или сладки, които са намазани с крем, в който има лайм. Много е свежо, много е вкусно и се правят почти за нова време. Хайде, нека ги направим! С тази рецепта искам да ви покажа още веднъж колко лесно може да си направите домашни бисквитки. Меко масло и кафява захар. Няма да ползвам дори миксер. Тези кукита ще са с аромат на лайм, затова и малко кора от лайм вътре по желание. Стържа само зелената част на цитруса, бялата е доста по-горчива. При лайма това е много силно застъпено, даже повече отколкото при лимона и няма да ми трябва целия, ами маничко така да има аромат на лайм и в тестото. Едно яйце и ще разбъркам хубаво. Може с лъжица, може с шпатула. Ще се получи нещо като крем, не прекалено гладък, защото захарта има абразивни частици. Сега е супер рано и все още не е горещо, иначе маслото щеше да е течно с летните температури напоследък. Изглежда леко като пресечено заради яйцето. Това е нормално. Ето така изглежда на този етап. Следващите неща са бакпувер, ванилия, всъщност ванилова захар и щипка сол. Къчетата лаят. И не се изненадвайте, но горе-долу това са всички нужни съставки. Разбира се, накрая ще има и брашно. То ще събере всичко на тесто, оформям топки. Така е на двора. Разкази, приказки, истории, кучета. Ето това е сместа, така изглежда преди да сложа брашното. То е ключова съставка, за да може да събере всичко заедно и да оформим тесто. Ето, бяло българско брашно. Така. Хубаво тесто ще се получи ей сега. Това все пак е маслено тесто и ако стане прекалено течно, трябва да се прибере в хладилник. Аз, за нещастие, явно съм оставила хладилника отворен цяла нощ, така че нямаме хладилник, нямам план Б. Трябва да действам бързо. Така изглежда готовото тесто. И сега трябва да го оформим. Най-хубаво е да е с кантар. Горе-долу така си я представям. Това са 50 грама. Добре, 50 грамови топки правя. Ето така и ги слагам в тава. Леко сплесквам и това е цялото. Трябва да ги навъртя всичките обаче, възможно най-бързо, защото и от топлината на ръцете може да се втечни, но винаги е вариант все пак да се прибере в хладилник. Готови са за фурната, има разстояние между тях, за да не се слепят, но дори това да се случи, после взимате ринки чаша и режете докато тестото е топло. Винаги има спасение. Една тава ще ми е нужна още, а тази влиза във фурната на 180 градуса. Хайде! Готови са рано сутринта, 9 часа, 18 юли, празник, голям тук в Карлово, в цяла България. Затова може би ще чуете военните, които се подготвят за честванията до вечера. Сладките все още са горещи и тук е момента да ги понамачкаме. Ето така. Докато са горещи, могат да се моделират лесно, после изтинат ли веднъж, няма спасение. Ще ги охлаждам върху решетка, това е най-добрият начин. Вижте колко хубаво са изпекли и отдолу. Може докато са горещи да се направи в длъбнатина, за да поемат повече от крема, който след малко ще направя, но и така са перфектни. Празник, голям празник. Кукитата се охлаждат, правим крема, а той е супер лесен. Крем сирене, подсладено кондензирано мляко. Ако сте пробвали десерта Key Lime Pie, значи знаете горе-долу съставките. Кондензираното мляко е като разтопен шоколад и то ще подслади всичко това. Пак кора от лайм и този път и от сока му. Може да се сложи и малко ром, хубав бял, аз май нямам вътре. Или пък Бейлис. От него със сигурност имам запаси, така че може би една капачка ще подобри аромата още повече. Лайма е супер кисел, така че първо с една половинка стрелям, после да видим втората. И се разбърква с лъжица. Това е. Много е лесно и е вкусно. Я да пробвам. Много приятен контраст между леко соленото и кремообразно мазно сирене, свежестта от лайма, неговата остра киселина и сладостта
която още търся, на кондензираното мляко. Перфектен баланс на вкусове. Парчета лайм за окраса. Бисквитките се охладиха и сега отгоре крем. Тези са по-охладени. Като глазура много е лесно. С лъжица е най-лесно, но може и с пош, и с каквото друго решите. Като малки тортички. И да видим тази половинка лайм. Да, добре е с нея. Много лесно, много красиво. Може да сложите по-големи парчета лайм, по-малки, повече крем, по-малко крем. Но е важно бисквитката да е доста добре охладена и чак тогава студения крем. Най-хубаво е веднага да се хапват. Но иначе, разбира се, заради крема отгоре, трябва да са в хладилник, което малко стяга бисквитата, но не е лошо. И сега една от най-приятните части. Божествени са. Не ви казах, че ще изглеждат като тортички. Направете ги и зарадвайте близките си с тях. Даже за любителите на по-киселото като мен, парчето лайм може да се изтиска. Някои са нарязани по-едро. Още по-добре.